Titan Machinery България продължава с поредицата от демонстрации на селскостопанска техника в цялата страна. Един от най-успешните региони, в които компанията реализира своите продукти, е Русенският регион. Изпълнителният директор на Titan Machinery България Диляна Иванова обяви, че в близко бъдеще ще бъде открит нов шоурум на фирмата, който ще бъде разположен на изхода на град Русе към Румъния. Здравейте! Радвам се, че днес сме заедно тук, на територията на Русе, един от най-хубавите региони в България. Затова пожелавам предварително, преди да започна да говоря, да имате много успешна и печеливша година. Ние се гордеем, че се разрастваме в този регион. Както всички знаете, съвсем скоро ще открием нашият нов център и шоурум, който се намира на най-атрактивното място в Русе и всеки код, където мине, ще може да го посети. Съвсем до колелото на изхода за Румъния. Благодаря ви, че сте тук, че дойдохте да се насладите, да видите нашите машини. В полето на земеделска кооперация Родна земя, град Русе, Titan Machinery България за пореден път демонстрира качествата и предимствата на предлаганите машини. Акцент в презентацията беше поставен на 16-редовата сеялка за окопни култури Квернеланд Accord TF Maxi. Едно от предимствата при този тип сеялки са възможностите за междуредово разстояние от 70 до 75 см. Всяка изсяваща секция на сеялката се задвижва индивидуално чрез електрически мотор, управляван от монитор. Този монитор дава възможност да се определи варианта, в който ще бъдат засети семената, както и да се отчете броят им с максимална точност. Въпреки че на пръв поглед Квернеланд Accord TF Maxi изглежда голяма, в процеса на работа фермерите се убедиха, че хидравлично сгъваемата рама позволява, когато сеялката се разгъва, рамата да се скъсява, с което тя се превръща в изключително удобна за работа на полето при по-малки завои и по-малко придърпване. При работна скорост от 10-12 км в час сеялката постига производителност 120-130 декара на час. Тази сеялка Квернеланд Accord, по-специално серията TF Maxi, е в производство от началото на миналата година. Тази година има премиера на българския пазар. Най-напред беше представена на Агра 2013. Уникалността на тази сеялка е, че тя има много висока производителност, приблизително около 100 декара на час, като едновременно с сеидбата може да вкараме и торове. Изключително голям обем на бункера за тор, 4000 литра, което ни позволява на всеки 400 декара да зареждаме веднъж сеялката с тор. Системата на изсяване е чрез електрически мотори. Управлението на тези мотори се извършва от компютър, който се намира вътре в трактора и чрез него се задава и сеидбената норма. В зависимост от това каква норма искаме, ние залагаме това нещо в компютъра, примерно 6300 семена на декар, и той управлява тези изсяващи електрически мотори и те подават точно толкова семена към изсяващи апарати. Квернеланд Accord TF Maxi беше агрегатирана към трактора Case Magnum 260 с номинална мощност 260 конски сили. Демонстрацията се осъществи при сеене на редове с използване на автопилот и навигационна система AFS при 2,5 см точност. Специалното при тази система е, че тя е напълно интегрирана с системите на трактора Case Magnum 260. Това дава възможност да се определи и едновременно да се получи информация какъв е разхода на гориво, площта на извършената обработка, натоварването на двигателя и каква е икономичността. Домакин на събитието беше председателят на земеделска кооперация в Средна гора, господин Стоян Попов, който работи в партньорство с фирма Titan Machinery вече 12 години. 80% от машините, попълващи селскостопанския му парк, са закупени от българо-американската компания. Културите, които отглежда, са ечемик, пшеница, слънчоглед, а в последните няколко години и рапица на площ от 15 600 декара. Лоялността на фирмата и висококачествените продукти и услуги, които тя предлага, са в основата на партньорството с кооперацията, председателствана от Стоян Попов. 10-12 години с тях сме, те бяха римес тогава и от тях започнем да работим
Взехме премиум, в момента имаме 3 кейса, взехме комбайн, имаме сеялка. Защо 80% от машините и прикачни инвентар са от тяхната фирма, тази фирма, която в момента я виждаме тук. И сме много доволни от машините, от сеялките, от прикачни инвентари, защо сме много доволни. Много са икономични. Нашите механизатори така по-добре свитна, с тях работят добре. Минават и техните хора, обучават ги, ходих така на курс, така че проблеми нямаме.